Здравейте, геймъри! Ние сме GamersCraft и сега това е пореден епизод на Winxio. Говоря малко по-тихо, защото е късно вечер. Както всички се оправдават, това ми е оправданието, късно е. И затова ще говоря по-тихо. Така, защо не е имало клипове от 13 века? Може би се чудите. А не може би, се чудите, естествено. Защото защо ли да няма клипове? Компютърът ми не иска да тръгне. Имам много голям вирус, много... О, магът! Силви, ти си на първо, нали? На второ си, нали? Хора, значи тъкмо преди клипа с Силви си казахме, на Силви, ти нямаш скайп, няма как да си говорим, нали? Да ти пратя линка. И просто влизам и гледам Силви ОБГ на първо място. Късметли сме. Да, много голям, много вируси, нещо много... изплашнах, не? Силви е много добър нещо тук. Ще убием първи. О, ес, трипъл кил. Първи сме! Аз съм втори, бе. Не. Търки на първо лад. Ела тука! Айде! О, Силви БГ! Ес! Убих Силви БГ. Не! Силви! Ес! Силви! Ако те бях убил, ти щеше да ме спасиш. Аз съм пак на първо, бе. Знаеш ли какво? О, много съм добър Не нещо. стана. Много съм добър. Ой, Аре, бе! Има хелт! Как се случи това? Сега отгоре. Сега вече направо... Какво ти казвам? О, мага. Уо. Умри! Трипъл кил ли, what? ще убия кралят, бе. Да, тук просто се оставих, както видяхте. Значи в този клип нещо много ни върви. Не знам и аз защо. Но пък ни върви, което е хубаво, естествено. Как ще ме тръгнеш така, бе? Сега, Не. защо дрънах един, два. Добре де, тенджените. Тенджерите. Забавно. Ето го тенджерите. Ела тенджерите. То ми късна кила. Нахалник. Майко, ако го бях убил. Къде си? Ела тука тенджерите. Тенджерите! Как ме уби, бе? Просто искам да убия тенджерите. Къде? Къде и кога? Защо? Как? Защо? Как? О, Силви. Чакай, аз няма да бия, бе. Аз не исках да бия, той просто те уби. Шарко. Ела тук, аз ще убия този, да те уби. Освен ако някой не ми го късне. Бият се две юмручета и... Не, някой ми го късне. Бум! Неймет, Силви, извинявай, ама ако не те бях убил, не знам какво. Бог! Убих Бог! Сега кой е Бог? Бог. Сега съм на второ. Ти си Бог. Пети. Трети. Бог, ти си Бог. Мокни. Бог е на себе. Бог е... Айде бе, Луфъл Арми, къв си? Сега вече отгоре става бомбандировка. Бомбандираме джихадисти. Как оцелиха? Аз целих някакъв от първата бомба. Ето пак същия. О, буст. Не знам. Луфъл Арми! Пак много. Осми съм. Добре де! Как ще крашна сега? Аз най-много бия тия първите. Тия първите ги просто... Той е бокса, камънък си.
Yes! Последен изстрел с лъчет. Не. Ай, не става. Оу. Силви, аз трябва произволно и те убивам. Убивай ме, бе. На мен не ми... Аз спавам на десето. Окей, бе, хора. Бомби на всяка. Айде! Да спавам на десето. То как обаче го убиха пред мене с някаква ракета изведнъж. Трети съм, много. Най-добрата ни игра това ще е епизод. Сори. Пава, сори. Fuck you. Е, тук Аз така. самият от самото начало исках да те убия. Не, тук. Между другото, ако се чуете какво става, къде влезете тук, няма да демонстрирам, защото не е приятно. Умирате. Бягай! Какво? Поне убих някакъв. Павел. Тук убих тенджите. Ми също убих. О, първи съм. Бях първи. Що? О, аз съм най-добрия, бе. Аз тук ги пръскам, брат. О, брат, аз ще те пръсна, бе. Всички ми скачат на мене, бе. Абе, как Елате, ме уби, елате, бе? елате. Ти се лъже как ме уби. Елате още. Добре? Що ми искаш още? А, не, чакайте. Базикам се. О, толкова, бе. На ти. Още съм пръв. На ти, бе. Още съм пръв, бе. Абе, ти много ме би. Кой той дет ни бомбардира отгоре, бе? Вече няма се предпавя. Така ли, бе? Тенджерите пак го убих. Неймит. И този убих, окей. Той се казва окей, бе. Бе, уоу. Виждам те. Жив съм! Кабум. Аре, бе. Първи съм. Добре. Не съм. Да, първо. Не е. Ха! Убих първия. Student Deed. Какво? Аре, бе! Ти си много добър стил от това нещо. Да, окей. Окей. Дабъл кил. Умре! Тук нямаме хелт, защото ние сме на един удар. Какво да имаме хелт? Ето, то сме на един удар. И аз си бери точките тук. Това колко точки ми дава? Това не ми дава точки. Мюслим лайф. Тук убих някакъв, бе, да го видим. То вече... Умрете! Лав аларми! Добре, бе. Ама какъв е този късмет да се учим точно двамата? Ей, търки! Ще отмъстя турки. Ама той каме отмъсти. Абе, човек, аз не те стрелях! Добре, го стреляш на мен, бе. Той кой друг имаше? Тук много турци има обаче. Убих търки. Да, ама той уби мен. И ако ми би се заредило. Добре, де! Бум! Добре, де, тоя летеше надолу, аз го видях. Окей. Бог те убили? Да. То може да е някакъв българин. Абе. Уф, как ме убиват. Ох. Добре, геймери, това беше клипа. Надявам се да ви харесал и ще се видим в следващия.